Аз бих казал, че не мога да се чувствам европеец, след като първо пътната инфраструктура тук е като все едно съм у Африка. Второто, което е, няма работа за нас младите, въпреки че цените са от тук до небето. И поради тази причина аз не бих изразил мнение от моята гледна точка като европеец. Относно към тези, които управляват Европейския съюз и т.н. бих им казал само едно: да спрат да крадат, защото няма да достигнем до никъде. Нашата държава от ден на ден става зле и още по-зле ще станем най-последните. Въпреки че сме почти до там накрая. Ако може да се осъзнаят и да не гледат само за своя стомах.